Kamera bir görsene. Kamera dur. Şükür patatayım üstüne. Kırmızı bağda yayılan gece bunun ortasına. Çek ki. Topladı da. Да. Анна Иванова Христова вземаше за свой законен съпруг Атанас Михайлов Атанасов. Да. Кумовете убедени ли сте, че се познават достатъчно и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. Хайде, Ана. Фотографа е от тази страна. Едната страна. Чакай да ти направи да те заснеме. Хайде. Хайде, Атанас. Нашия камера Elini karıyı da bütün çeksene. Elin adamı da çek. Хайде, Тинка. Kamerata ne mava? Elini bütün karıyı çeksene. Салка. Ha düdüklü tencereyi. Хайде, Митко. Dur be. Съгласно законите на Република България и от името на кмета на община Айтос обявявам гражданският брак между Атанас Михайлов Атанасов и Анна Иванова Христова за сключен. Горчиво. Abla, hadi gorçivo. Gorçivo. Ha, nema tekrar. Anneannem şişiyor. Kız karıya böyle. Музика няма да има. Така става Анна Иванова Атанасова. Как? Анна Иванова Атанасова става. Ана Иванова Атанасова. Да. Да. Кака музика ще има ли? Ти като се жениш, не се слави сладък живот. Ти като се жениш, ти женя не сте, като гледа не си. Не. Той Дункя месец съсне иска да се жи. Мерси. Мерси да се жи. Иска да се Камерачия да бъде. Камерачия. Hiç ayrılmazsınız. Hiç. Bunlar ne yapalım? Karıya bakalım. Ne içtim? Ne? Dostana tut. На колежа ти. Хайде. Хубаво. Мерси. Приятна работа. Сега с този документ фактически отиваме и си сменяме личните карти. Да, но след обед вече. Още не е влязло. Не съм го... След След 2:30, 3. Най-добре утре. Аз ще го изпратя до обяд, след обяд ще влезе в нашата база. Значи утре други ден да Ние се Не, просто не. Днеска... Значи днеска на след 3:30 в полицията. А карида. Тук е зазели са като. Не съм говорила. Значи по-хубаво, значи утре да... Най-добре утре. Утре. Хайде, Да. Чао, лека работа. Айде камера, че 50 лева взима. Durun burada çıkarayım size bir stimka. Gel de, gel de, gel de,